Здравейте, приятели, аз съм Александър и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще приключиме поредицата, в която обхващаме цял един период от българската история в едно видео. И днес ще разгледаме последният период, а именно комунизмът. Макар на практика последният период от българската история да е след 89-та, аз по-скоро смятам, че не заслужава да се прави клип за този период, защото все още е твърде обвързан с политиката, а видеята, които правя, искам да бъдат свързани с история и да не защитават конкретно дадени политически виждания. Затова за този период най-вероятно няма да има клип. Благодаря много, а сега нека да започваме. През нощта на 8 срещу 9 септември съветската армия окупира България, като осъществява преврат със съдействието на земеделци, комунисти и социал-демократи. След преврата начало на правителството застава Кимон Георгиев, който има видна роля и в атентата с взривяването на църквата Света Неделя и 19-майският преврат, в който се премахва партийната система на управление. В периодът 1943-1947 година Народният съд убива голям брой български политици и интелектуалци, пример за който е Богдан Филов, екзекутиран на 2 февруари 1945 година. През 1947 година е приета нова конституция – Димитровската конституция. Конституцията е приета на 4 декември 1947 година от 6-то Велико народно събрание и прави България напълно социалистическа държава. През 1949 година на власт идва Вълко Червенков като нов лидер на БКП и министър-председател на Народна република България. Той лично е поставен на този пост от Сталин, тъй като е живял 20 години в Москва. Вълко Червенков плътно следва идеите на Сталин в Съветския съюз, като виден пример за това е колективизацията, направена по модел на тази в Съветския съюз. Първоначално, разбира се, колективизацията е по желание на селяните, но естествено, че никой не би дал собствената си земя на държавата, за после да работи в същата тази земя на заплата. Затова колективизацията става задължителна за абсолютно всички хора, които имат ниви или обработваеми земи. Тъй като, както сами се досещате, Вълко Червенков е човек на Сталин. Затова той плътно следва неговите идеи. И разбира се, колективизацията е най-видният пример за това. Въпреки, че в Съветския съюз по време на колективизацията умират около 6 милиона души, това очевидно не разубеждава Вълко Червенков да следва тази идея и да я приложи и на България. Глупавите идеи на Вълко Червенков обаче далеч не свършват до тук, защото най-уникалната му идея тепърва предстои. И това, разбира се, е Софийско море. Цялата идея е близо до София да се изкопае една дупка. Тя да бъде напълнена с вода от река Искър, която да потече наобратно с система от шлюзове и с река Марица. По този начин в София ще има пристанище и така корабите ни ще могат да стигат от Софийско море през река Марица до Черно море и, разбира се, до Бяло море. Да, точно така чухте ме правилно. През 60-те и 70-те години българите са били задължени да копаят дупка, която после да заровят. И после все още има хора, които смятат, че едно време е било по-хубаво. Вълко Червенков очевидно така и не осъзнава колко грандиозна е неговата идея. Затова следващият лидер на Българска комунистическа партия, Тодор Живков, продължава проекта. Уви, един ден той се досеща, че този проект просто няма как да бъде изпълнен, защото ако това се случи, София ще бъде залята. Затова проектът е прекратен. И познайте сега какво става с тази дупка, след като проектът е прекратен. Да, тази дупка е изкопана от напълно цивилно население по нареждане на Българска комунистическа партия. Познайте какво се случва с тази дупка? Точно така. Тя ще бъде закопана от абсолютно същите хора. А сега е време да развенчаем някои от митовете за икономиката на България по времето на комунизма и точно за това смятам да ви разкажа за 3 фалита на България
от 1944 до 1989. През периода 1944-1989 година България претърпява общо 3 фалита, като всичките са при управлението на Тодор Живков и са в годините 1960, 77 и 87. Първият фалит през 1960 година е в следствие на това, че България е абсолютно неспособна да изплати външния си дълг към Съветския съюз. Тогава Тодор Живков предприема крайното решение да продаде общо 32 тона от златният ни резерв на Москва и така да махнем дълга си към тях. През 1960 година са продадени 20,1 тона, през 1962 още 5,8 и през 1964 още 5,8 тона. През 1963 година на тайно събрание на ЦК на БКП Тодор Живков предлага България да стане 16-та република на Съветския съюз. По думите на самият Живков, в следната от нас линия на максимално сближаване на крайна цел е обединение с Съветският съюз. През 1977 година идва вторият фалит на България. Този път обаче не се продава златният резерв, защото такъв нямаме. Тогава единствената причина България да не банкротира е, че Съветския съюз отпуска пари на България и така спасяваме икономиката си. По думите на Тодор Живков, България е щяла да бъде напълно неплатежоспособна, ако КПС не са подпомогнали България. През 1980-90 година идва и третият фалит. Тогава България за пореден път не може да изплати външният си дълг, покачил се през 80-те години от 3 на 11 милиарда лева. В същото време Горбачов отказва да помогне на България и по този начин ние сме оставени сами да се оправяме в добре развитият и конкурентен световен пазар, на който България, като страна от изостаналият източен блок, не представлява никаква международна конкуренция. Така, на 10 ноември 1989 година Тодор Живков е свален от власт, което слага край на комунизмът в България. Това беше видеото, скъпи приятели. Ако ви е било интересно, не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате за канала, ако искате още подобно съдържание. Ако имате друго мнение за този период, не забравяйте да го кажете в коментарите. Аз съм готов да дискутирам с който и да е от вас по каквато и да е историческа тема. Чао от мене и до нови срещи!